искал да ви кажа, господин Митов, че това, което би трябвало да ни сближава, са принципите на парламентарната демокрация. Парламента е мястото, където се решават разногласия. От всяко разногласие не бива да се прави криза, дори ако разногласията са остри. В това е смисъла на парламентарната демокрация. Ако ние искаме парламент, в който всичко да е тихо и мирно, това ще бъде нашия стар, добре познат парламент, но не онзи истински демократичен парламент, от който има нужда България. Да, очевидно е, че това звучи добре, но все пак позволете ни ние да търсим гаранции, защото ние помним и сполуката, и годината, свързана с нея. Би обединило максимално широки слоеве от българския народ. И закона за земята е, може би, противоречив именно за това, защото отразява противоречиви интереси. Аз бих се възползвал от вашия пример за това, че парламентът може и да бърза. Ние, когато подкрепяме реформата, защото тя е пътя към смяна на системата, едновременно с това виждаме, че ако парламентът реши, той може много да се бави. Тъкмо за това, защото той показва, че може да действа ефикасно, ние искаме ясни гаранции за това, респективно... Господин Димитров, вие, разбира се, имате представа за работата на парламента, но аз като народен представител мога да ви кажа, че след 3 януари в парламента настъпиха положителни промени. Когато виждаме, че парламентът все повече и повече е зависим от мнозинството, видяхме, че това може и да бързи и да се бави, когато реши, и да създава пречки и евентуално да ги отмахва. Така че всъщност работа на парламент се превърна в едно безкрайно споразумяване. Всеки ден ние се споразумяваме и всеки следващ ден ние не сме сигурни дали споразумението ще бъде постигнато. Погледнете какво става през тази седмица, която ние всички наричаме кризисна седмица. И рисковете, които стоят пред нея. Затова смятаме, че най-добрата посока на действие е да се фиксират датите, в които парламентът да влезе, за да може по този начин да няма опасност от прекалено разтъкаване, което ползва само едни, тези, които в мътната вода ревелуват. И тук не потвърждавам вашето впечатление. Не бих се съгласил с господин Димитров, тъй като нашата партия е напълно искрена в своето отношение към реформата. Тъй, че ние нямаме никакво намерение да саботираме реформата или да експлоатираме нейните трудности. Това искам да заявя най-категорично. И от тази гледна точка бих искал да ви кажа, господин Димитров, че това, което би трябвало да ни сближава, са принципите на парламентарната демокрация. Парламента е мястото, където се решават разногласия. От там нататък, понеже видяхме, че може и да се бързи и да се върви бавно в парламент, и понеже той се развива по този начин, ние искаме да отмахнем от страната голямото напрежение и рисковете, които стоят пред нея. Затова смятаме, че най-добрата посока на действие е да се фиксират датите, в които парламентът да влезе, за да може по този начин да няма опасност от прекалено разтъкаване, което ползва само едни, тези, които в мътната вода ревелуват. Различни социални групи, а чрез съгласие, чрез примиряване на тези интереси, чрез търсене на това, което би обединило максимално широки слоеве от българския народ. И закона за земята е, може би, противоречив именно за това, защото отразява противоречиви интереси. Аз бих се възползвал от вашия пример за това, че парламентът може и да бърза. И не съм с двойно гражданство. Този въпрос е решен окончателно за такива като мен, а те са хиляди. Това е нещо, което ни плаши. Като че ли в нашите представи Българска социалистическа партия е готова и на дълго отлагане на изборите. И на скорочни избори. И на взрив на парламента. Единственото нещо, което тя като че ли не е готова, е ние организирано да поставим ясните срокове, близки до споразумението, което сме подписали. И не само държим на подписите, но смятаме, че и това е изхода от ситуацията. Вашето становище, господин Лукаров. Първо аз и тук не потвърждавам вашето впечатление. Не бих се съгласил с господин Димитров, тъй като нашата партия е напълно искрена в своето отношение към реформата. Като малолетен автоматично съм преминал заедно с тях в тази категория български гражданин,
Всъщност работа на парламент се превърна в едно безкрайно споразумяване. Всеки ден ние се споразумяваме и всеки следващ ден ние не сме сигурни дали споразумението ще бъде постигнато. Това е нещо, което ни плаши. Като че ли в нашите представи Българска социалистическа партия е готова и на дълго отлагане на изборите. Тоест, аз съм български гражданин по рождение или очаквате да ви задам. Дискутира се. Всъщност, вие гражданин на коя държава сте, господин Луканов? Е напълно искрена в своето отношение към реформата. Срочихме. С очакванията, че реформата може би би могла в тези моменти да изживява своята кулминация на трудност, ако мога така да се изразя, но което едва ли е в най-добрия интерес на тази реформа. Вашето становище, господин Луканов. Първо аз.